si bémol. Si bémol. Le Domi deden. Salih patrona, Salih patron geldi takacak paraları. Salih patron geldi ayde takacak paraları. O takacak paraları. Patrona kaldı. Bizekine kaldı. Bir patrona kaldı. Bizekine kaldı. Oh. Ina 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 idra idra dra dra idra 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 dra dra idra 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 dra dra idra dra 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 O sali patron geldi, o takar para Ahmet Aga. Geri, sali patron geldi, o takar para. Din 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 din. Yasa. Oh. I vas vendo vas da upre. Ezinikle. За добри де. Özellikle добри делер için gelsin. Yaşa yaşa. Ne ne ne. I vas ne no vas da upre. O şekere. Özellikle Salih için gelsin. Vas de do vas da upre. O şere kere. O bare manuşa. O bare çive. Ahmet Aga. I vas de do vas da upre. O şere kere. O bare manuşa. O bare çive. O far. Ya le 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 sa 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 sa. Специално за Пепсито Терейерс. Айде. Иди ги те те те. Я са Пепси, я са, я са ле ле ле. Я са. Амет. За фамилията на Пепсито. За цялата компания продължавам. Черен картон. Hey, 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 hey,
Thank you.
Thank you.
Сега хубаво свирихте до сега. Всички ва гледахме, да сте живи и здрави, момчета. Сега само стана една поръчка от всичките гости към вас. Един кючек да направиш и всички цели оркестър само и ще играете. Кой както може. Си со една жанс, без бака жанс. Ким шо една майжак, за да може моите асистенти да са готови. Хайде му се сенси. Она гюре. Певците да не си правят оглушка и те ще играят. Те са от оркестъра. Ей, тама. Момчета, давайте вас очакам 2 минути да играете и почваме даряването.
обичам, брате, ама почвам да ревам. Етер, бе! Еш! Ало! Музе! Етер, я! Duman da zaman ne zaman kanı.
Ado, Ado, Emil, selam hepsi gelsin olaya. Aslan selam.
оркестъра. Ще помоля момчетата Бирибана, Диката Ецин, Шако Алмасена, Она Гюри. Подаръка от баба Инжиле на Емралто майката е Синан, който ни изпълни така хубави пожелания, ама той май си тръгна. Замина за Белгия. И още 500, общо 2000 евро от бабата да е жива и здрава. Един кючек за бабата. Сомангес, кажи. Иска Духово, кардамски банди. Хайде оркестра. Идо! Ресим кимча кери бурда? Ресим има от тук, ако сура бак мен, аркадашлар, а? Трима бехт. Тъй, чичуто. После да се на старт, Бати Шейн и Хаджито. Следващите те са след тия мили гости. Тук от Чичето 1000 евро, от Юрсевен, Бончо, Петю, както го познават. Ало, може ли да маните доска пак, че много и трудно, бе? А чил мери? Абе, е направете повече, то той не е. Казах ми 1000 евро от Чичето, да е жив и здрав. Какво искаш? 10 за шпикера, дай. Оня евро камера е аркадашлар. Буйор. 30 евро специално за 9 батко за барабаните. Да си живи здрав. А шо е леба къса, Карлош. Иска от оркестър Каменци Дьор Чар по Дьор. 4 по 4. Ре! Ще помоля, които дарят, да бъдат така любезни, да се седнат на местата, за да може тук подиума или цената да е свободна, за да може да снима видеокамерата. Камерата е отляво, она горе. Тъй, казва е Росене.
Musi aga, gelir misin? Musi zabon. Burada. Geldi. Ama niye çesna? Bu genç yıldızı Rosene, şata guvesi gata, znaiş. Dobre be. Давай, kazvay. Bastır, ne bastırsın? Yaşa Benko! €500 от семейството на Хаджито, да е жив и здрав. Продължаваме същия кичек. Дядо, изпреварихме да, Ксарабакма. Същия продължаваме. Казахме от Луичето. Може да се снимаш ти? Добре. Тъй, има една бързаща кака. Ще я взема, ще помоля само да взема още един важен гост. И той дошъл от Германия. И после ще преминем към всички бързащи, понеже на всяка една сватба има и бързащи. Рода, после ще го оставим, да се обидят, нали, комшиите да кажат ни, да чакаме до 12-1 часа, защото доста хора сме в салона. Помолих, и пак го казвам, молете се, не ме бутайте отзад, защото имам гъдел. И просто много лошо звучи в камерата. Ако искате да ви кажа на цигански,
Мадър ти мари, гатарски да хъх, керава и грозно звучи в камерата. Моля ви са. На всички са моля. Заповядай как. 150 евро от семейство на бати Аско от Стражица, да е жив и здрав. Един кичек. Следващия Салко и Мери да дойдат, бажанака на Емрато, и след тях да е в готовност бати Мечо Джума Алията и цялата фамилия Пиштовли. След Мерито и Салко, бажанака на Емрато, те да бъдат всички готови в готовност да го посрещнем, за да може да почнем с комшиите бързат. Она Гюри Арка Дашлар. И ще помоля Ефе. Ефе. Литвен Тарафача Кинина, чужо. Може ли някой да ми помага? Дай един кючек за бажанака специално. И водещия барман. €500 от Асан Салко, да е жив и здрав, бажанака. И водещия на цялото тържество, да е жив и здрав. Един кичек за изпращане. Джума алиете, пишто алиете, готови ли са? Мечага! Салко от мене за довиждания. Нямам лимонада. Може ли едно безалкохолно? Ще извиняваш. Хош Гелденис, Мечага. Пишто ли е Каршелама? Дай едно Каршелама. Литвен, сайде Чаран и Сан Наргелсин. Кусара бакмай, комшулар. Пишто ли е Каршелама? Всички пиштоли, ще ви помоля. Ще ви помоля само, който дарява да мини от мое ляво, за да мое камерата да ви снима. Мечага, Енджио Сенс. Добре, няма проблеми. Косура Бакмайн, ама алай ачир сана чуйки чоксунус. Камера и чак син си. После аз да не изляза виновен. Един момент, пайде. Същото продължава, докато се нагласят.
Lângioan. Ce може ли микрофона? Принципно не трябва, заповядайте си гости на Deutschland. Благодаря. С слава на Бога. С слава на Бога. Шукрирал съм. Шукрирал съм Аллахымыза. Бугина да ердик. Гъздерим. Бугина да гърди. Аллах насип етсин чожуыма, гелиниме, торунларыма. Allah baba hep çocuklarıma yardımcı olsun. Anladım. Buyur, sensin. Dakikadan önce söyle. Mehmet kardeşim, Meço agamın çocuklarınla mı gelsin? Gelinle gelsin. Heh, burada. Hediye verememiş onların nişanında. Şimdi vermek istiyor. Hoş gelmişsiniz çocuklar. Kusura bakma, çocuk dediğim de değilsiniz küçük de. Benden küçüksiniz, o yüzden kardeş diyeceğim. Hadi. Türkçesini. Напрежение да няма, спокойно, адреналин и повече. Тъй. Йени не хедие. Йени сали. Гиле гиле кулансин, саалыкта кулансин. Буйр, бу амжанданмыш хедие. Са олсун, вар олсун амжан. Спокойно. Вече си купихме белите саки. Сабрина, може ли да помогнеш? Ама, ви не махнахте лепенка. А, и убийци има специално за булката. Той булката ли иди? И не убийци за булката, да е жива и здрава, да във здраве да си ги носи. Ей, бандила бе ляма жолдър, собак не вължак. Алеша. Alyosha gelsin. Kim bu Alyosha? Kusura bakmasın. Yeğenin mi? Tamam. Kusura bakmasın. Tanımıyorum onu. Вы не познаете, извиняйте, вы сте торговище, а? Cumalısınız, kusura bakmayın. Nay bu çarlı. Siz şey Türkçe konuşuyorsunuz, Çingenece yapamayın. То есть специально за неговия племенник. За булката ли? Много подаръци има. Надявам се. Браво да е жив и здрав. Меконо Мечос. Кимо? Пишто ли е? Mekon'un meçosu. Mekon'un meçosu gitti. 300 euro da kısmını verdi. Aceleyle gitti. Neyse bilmiyorum. Sağ olsun, var olsun. Meço zemin alın. Kuspeşnus. Ah, ey mumiç tutka. Taço. Tuva iza malkata, kuyaydı malkata da sa zdravi da sigun olsi. Meço'nun kızı dedim ya. Сега, Емир, Емир, я се не бъде. Чабук, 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 чабук. Кело, бар. Юзра, сен да гел. Баран, баран. Издирва ми баран. Ода жума алло. Алло, търговище се издирва. Пипили кинко. Бу, Ефея, Емир, Емир, бу Емир. Буквата е. Bu Emir, bu Baran. Bu dedesinden Baran'a. Emir'i, bu da Baran'a. Aynı yüzükler. Katı burasına veçi. Tay, tu iza kugoy. Za prinsesi tay. İsim yazmıyor.
Yardımcı olayım mı? 100 lira yazıyor, 100 lira. Bir tane 100 lira var. Bu da sanaymış. Sağlıkta kullan kızım. Bunları kime? Bu da Berna'ya. O da yok çünkü Bulgaristan gitti acile. Sızdıray da sigin oset. Kim gitti? Gitsin Berna. Tay. 300 euro da dedesinden bir sürü hediye edetti. Sağ olsun, var olsun. Dayıcı fizdrav diyautu, naimratu başlamu koyduğunu kupusnağı meçucu maliyata. Teşekkür ederim, kaşa, dayıcı fizdrav. İdin küçek, ipırdaşami. Orkestra, orkestra. Orkestra. Dobre, stari akordeon. И ще помоля гостите малко по-набързи, защото много хора са. Яваш, яваш, бира, става чанна, олалам. Ще работвай. Се чува назад. Афет Женага. Изобщо не се чува назад. Здравак мен. Тай, аз казах, че да им брато баща му. Един господин Доди ще извинява. Бен сөйледим да бабаса, Емраанин бабаса е Мирсевенин. Би стане ер сен ще мизи. Следващия ще помоля малко по живи да сме, за да мой гост. Атома. Аско. Извинявай, брат. Молеца, Ембра, полека. Един е от тук, един е от тук. Снявам четири очи. Имам само две. Ей, едно раз. Тъй. 300 евро от таската, от бърчеда. 150 евро от Дженгис и на Торомасова. 150 евро от Гюлбиш. А, от Дженгис, да е жив и здрав. Самет и Ема? 200 евро, да са живи и здрави. Вижте, извинявай, батко. Ти си много голям от мен. Много ти се извинявам. Искам само нещо да кажа. Не ми се сърди, а? Аркадашлар, шинди бакъм. Герден чекелер, ендън чекелер. Аз не съм паляч. Моля ви са. Кусура бакмайн. Аз не мога да виждам и отляво, и отясно. Имам две очи, като всички вас съм хор, човек. Романан Пенова съм, а не си. Айди. Батко, ти си Сухрат, ага. 350 евро от батко Сухрат. Един кичек. Лютвен Сен... Алай Сен Чекери. Алай Ачин, ага. Ще продължим. Следващия. Ембра, сен...
Ca canatka. Добре дошла. 300 евро. Пет оне детвика, да си живи здраво. Sana özellikle bir şey gönlünden ne gelirse. Целувката бесплатна. Ще помоля към камерата, даряващите и играещите. Ей, та цялата фамилия пиштоли ли са? Джуматаров. Търговищи, Банабак. Мечо Галчо, къде са орам топлесите фамилии, те беше да вмануш бута, она гюре. Ерсин гетин дар. Кючек дедим я, давай кючек оркестра. Даряващи на кака нятка и нейната половинка. Много любезни бяхте, да сте живи и здрави. Ще помоля даряващи пищовлиите от търговищи да бъдат от... Еми, как да го кажа сега, да са живи и здрави бабите. Хади майки, няма ги закачам. Моля, ако обичат да се вземете децата, че фърлят тук атрибути. Даряващи да бъдат отляво, за да може камерата да е отясно. Еми, ви сте от търговище, може да си отворите самия лая, аз ако са други гости, ще им кажа... 150 евро от Баданчо, да е жив и здрав. Бърза, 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 бърза. Тъй, търговище, ти си наред. Не знам кой е наред. Разберете се, дайте малко по-живо. Аделина и Емра, 300 евро да са живи и здрави. Исмет, пиштовлията и 200 евро. Би музика е да беше Роби Кючек. Следваше. Чичо Миро. О, ти на него си красено чапайо. Добре, Чичо Миро, да е жив и здрав. Чино е важил. От Мюнхен, Германия. Беше си ми. 500 евро, дарява племенника си. Най-добрата камера в Европа. Най-добрата камера в Европа. 10 точки за тях. Муси, bunlar da senin hakkınmış kardeş. Bunlar da bana mı? Sağ ol baba Miraga. Sağ ol. Yarın beraber kahve içeceğiz. Tamam aga. Разбирася. Само, само момент. Искам да помоля. Алчам сени бенле баша. Те скуча дарева да бъдат отляво, защото в дясно се получава ефекта лош. Един кичек за Чичито Миро. Аз след малко повече. Тай, той, ви, ви, ви. Момент, пиштоли още има ли? Извиня, още не свършка. Давайте да видим сега. Она горе, чунки. Давай.
От мекото, малкия. Каразъм. От малкия меко. От големия меко казахме 300 евро, от малкия меко продължаваме 100. Ерлага. 200. Ерлага. 300. 350. Я шабана. Ерлага. 10 за камерата. Парабанджиканс. И за музиката. Само казахме, посрещаме пистолиите. Да свършат пистолиите, да седнат и да продължим с гости бързащи. Мусе, ти си. Соман гизе. Намеку семейството на Луди. След малко ще продължим. До 3 часа имаме време. До 3 часа имаме време, тъй че може да изчакате малко. Пистоли, само момент. Има ли още? Пистоли. Кимо? Леля би нас, Алешата. Извинявай. Нека да мине техния род, за да може да почнем с бързащи всичките. Леля би нас. Леля би нас да заповяда. А, дъщеря ли си или леля? Айде, Мемо! Дъщерята и сина на Леля Биднас, тъй ли? Правилно. Добре. Пари, братовчети на Ембрато. Да са живи и здрави. Братче, Дели Мемо. Ще играеш ли? Дели Мемо. 300 евро за малкия емир. Да са живи и здрави. Купанар с кючек. Ако ти харесва още, ще има на гири. 5 евро за ръкача! Сега, харесата как сириш кичека. Тъй, следващите има ли от Джуматаров? Има, има. Алеша, Алешата, кой е? Ти ли си Алешата? Кой е Алеша? Той дети първи беше, ама не си. Гелва, чошум, гелва, казана. От тъжето 100 евро, да е живо и здраво. Саосун Варосун. Една снимка. Заповядай, брат, ти си. Алеша, казахме. Певците, ало. От този оркестър певци има. Тока смяга. Аз не ме искам. Те ме желаят. Бин нас. Сие. Чалгы джекарасу бин нас.
Özellikler ama gelsin. Moribinden sen bu gece Allah. Kudurdun mu? Delirdin mi? Şaşırdın mı? Bitmez bitmez. Çalgıcı karısı bilmez. Esnaf karısı bilmez. Komatçı karısı bitmez. Bitmez bitmez. Çalgıcı karısı bitmez. Esnaf karısı bitmez. Komatçı karısı bitmez. Bitmez bitmez. Çalgıcı karısı bitmez. Baba esnaf karısı bitmez. Sağ olun, var olun. Arif Agam'dan Dobri Del Denizeli Euro. Тај, виш колку брза што имам, моле ви се малку дајте по оборотно да сме. 100? 200? 300? 400? 500 евро? Ја помадам, демамец. Мори би на сен во геѓе, код мртон мо. Delirdin mi? Şaşırdın mı? Bilmez bilmez. Bir, son, iki, üç, dört. Çalgıcı karısı bilmez. Esnaf karısı bilmez. Komarcı karısı bilmez. Bilmez, bilmez. Çalgıcı karısı bilmez. Esnaf karısı bilmez. Komarcı karısı bilmez. Bir aynı bu sega. Efendi. Благодарим на играчите. Търговище има ли още? Мусе, бъдава кън мъж. Тъй, Алико, ти си. 200 евро от семейството на Аликото, да е жив и здрав, от Чапайо. Стоп, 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 стоп. Човека, ако за Ирландо в коридора, плачи детето. Комшо, Райко. Тъй. Един кючек само за комшията, за Аликото. Оркестра, давай ти. Още 300 евро от семейството на Мечи Гонголе. 20 евро за викача, 20 за музиката. Мусе, ало, оркестра, след малко ще пейте. Ама ако сте учапаял, упрахта няма да може да пейте. Тук има, понеже фаянса, она ги върхи. Един кичек за гостите. И ще помоля всички гости, които даряват, да бъдат от мое ляво, не в дясно. Защото от дясно вече чака доста хора. Мини от мое ляво, даряваш ти да се вдясно, за да може да има ред и дисциплина. Камерата ще... Ето тук, батко, ще извиняваш, точно под полинея.
Един по един и лати, защото става атрибут. Она гере. Тъй, Ижел. Майка Сика и братчето Ижел. Добре сте ни дошли, брат. 500 евро от мама и братчето. Ти да видиш, братче. Водещ на всички сватби. Момент. Булки има бремени. Моля се, че извинявате, момчета. Гелин биса там бербек дейр. Йок, ага истери дакы версин да ачелейди. Пара, тамам ма? Окей, един кичек. Хоп. Следващ. Мемет. Мемет Пинки. 100 евро са олсун, вар олсун. Zikodun ailesinden 100 euro sağ olsun. Bir köçek bu gelinlere... Ah tabi gelin var kusura bakma. Pancho'dan da 100 euro sağ olsun var olsun. Bir oyun havası bu gelinlere. Евро от семейството на Бати Бахри. Следващи, бързащи. Почнахме бързащи. Джейлян, 150 евро, та сено да е жив здрав. Бързащи. Гюнил, още 150 евро. Гошидан, 100 евро. Бързащи. Ченгизден, да 150 евро. Би ойн авасы бу групая. Благодарим на оркестъра и на играчите. Тамам, гел, кардаш. Алкан, ким бу Алкан? Алкан гелсин, Алкан! Алкан! Алкан ким? На моя кумшия Бат Райко сина му да доди. Алкан, Алкан! Сени беклериз. Алкан гелмесе, алалым диер кумшуи. Гагу! Alkan, Alkan gelmese, Alkan gelinceye kadar çocuk var, bekliyor ha. Rayko, давайте чи хората с малки деца бързат. Alkan, Alkan kim? Alkan gelinceye kadar alalım diğer misafirler ya, kusura bakma. Alkan gelmedi. Давай, бърче, доци. 100 евро от семейство на Долго, 100 евро от семейство на Фердито. Güzel евро, добри дел ден, керим ден. Сао сун, вар олсун. Би снимка, би да кючек бу алелери. Яшамо сега! Стоп! Ке чека живот и здраве. Би ойнава се у генчлери. Продолжение следует...
150 euro. 150 euro Naim'den. Sağ olsun, var olsun. Zeynep abi, Alimhane'nin işlemden 200 euro. Doğru mu? Sağ olsun, var olsun. Meço'nun işlemden 100 euro İlyas Aşime. 100. 200 euro Meço eniştemden, Hanife'den. 120 euro da Roska'dan. Sağ olsun, var olsun. 100 euro Zumi'den. Sağ olsun, var olsun. 100 euro Şenay Günay M. Şenay'dan. İsmet. 200 euro İsmet'ten. Oynavası dur. Bunu durdu can, dur. Oynavası. Bir oynavası gelsin. Abimden 200 euro. Sağ olsun, var olsun. Kerim Paşa. Ot Batı Ahmet 100 euro. Ot Semestron'a Baymarin 150 euro. Bir oyun havası. Acele etmeyin lütfen ha. Küçük. Камера. Мучета. Алло, оркестра. Анлаштык я гюрути олмасы. Tamam, ya tamam. Lütfen kamera biraz bir adım daha geri çekinsin. Çünkü alay daha büyük olsun. Daha iyi istesini çekeysiniz. O yüzden kusura bakmayın arkadaşlar. Bir Ankara havası mı? Misket mi? Ne istesiniz? Metin abiye. Hadi bakalım orkestra. Sey. Yaşa. Çıkraka çıkraka don don don. Çıkraka çıkraka don don.
kovuldu. Ben sevdiğim eller oldu da içimde Благодарим на танцующий Саос. Кузарабак ма, еніште. Заман йок, а? Заман, заман, заман кысы. Оп, да. Тюркен бурда, оп. Фори ден. Фори, алло. Здравей, бат Фори. 100 евро от бат Фори. Един поздрав за Форито. Дарява 100 евро. Гелем един ейс. Дископатия Сувар. Așa cu lecu. 100 euro от Мечу и Тюркян. Абе, ața на бъкото и ба, аганам. Ех! Чор аманеско. 100 евро от Ченито и Пламен. 100 евро от фирма Камен Цимери. Един кючек, момент, за Форито и та цялата компания. Дай кючек! Следващите да заповядат. Искат да поздравя оркестра, ама след малко много гости има, понеже вече мой някой няма да ми даде сигурно щерка сега, ама ще поздравя Бартер, ама бенда Бартер жавам. Тъй, от рождето и моята комшика какъв вместо евро. Следващите. Osman Plamena, 100 euro sağ olsun, var olsun. Nereden sizin bak kardeşim? Aa, dolma oraya koyacak. Kusura bakma, tanıdığım yerim o yüzden. Sorun. 100 eurosun Aydan ve Maysel'den. Sağ olsunlar, var olsun. Hoş dinin. Ot Tırno. Ot Batkutu, 100 euro specialno. Za najdobrije majstor na kuli. Već su podali molbata. Za napuštani. Şimkol, nali beş? Един кючек за тая прекрасна група, за батя Амет и неговата половинка. Следващи, стоп, не межем. Следващи. Мезгин и неговата половинка. 100. Шамси ден имаше гелин ден из. Следващи. Хош гелин, аби. Хаятындан 200 евро. Сау осын, вар осын. Би ойн авасы. Анкара авасы гелисин, özellikle. Хоштан өлен гүнде күлан. Иш Kırılan kalpler sönmez diyorlar. O gitti bir daha gelmez diyorlar. Söylesene, söyle, inanayım var. Söylesene, söyle, inanayım var. Aşktan öle tekrar ölmez diyorlar. Kırılan kalp tekrar. Kusura bakmayın. Bravo, aga. Zaman geçiyordu. Ot Tonito. Çapayo. 150 euro. Rejif izdrav. Следващи бързащи. Да вземем бързащи. Чирода чака още. От седето моята набърка 100 евро. Да изживе здрава. От Мица и Осман. Асан Агата. 100 евро. Да изживе здрав. Нали да и беше Осман? Сау олун. Sağ olun. Bir de oyun havası gelsin onlara. Thank you well, thank you well.
Много добър приятел, които се запознават без да искат в Фейсбук и ТикТок ли беше? ТикТок. И станаха големи семейни приятели. От Шумен бяхте, нали? Да сте живи и здрави. 200 евро от приятела на Емралдо и Сабрина от ТикТок. Къде заминавате? Как ще пътувате? Утре сутринта? Е, поне на снимка. Защо не останахте поне тази вечер? Един кючек може ли за вас? Шуменски кючек. Един шуменски кючек. Оркестра. Шуменски. Се едни да дойдем на ваше тържество един ден. Красимир. Красимир, който се запознали в ТикТока с Емралдо, да дойде с половинката. Краси пачката. Ще ме извиняваш, малко хапнах, че бокало. 200 евро от приятел на Емралдо, Краси. Да сте живи и здрави. Мисля, че ви си от Германия, нали? О, те са нашите, аз помислих, че са Deutschland. Един кичек за прекрасните приятели на Евралдо. Приятна вечер на гостите, които си тръгват. Мико, заповядай, брат. Добре си дошъл. Сто евро от доктора, от стражница. Сто. 250 евро семейството на Мико. Да е жив и здрав. Той е пелето ли? Кибор се е. Екю изели. Пламен пачката. Двеста евро семейството на Пламен. 150 евро от... Оп, извинявай, 200 евро от Исмет. Да е жив и здрав. Казахте, че ще минете на едно и заратуй. Добре. 100 евро от семейство на Силчо. Да е жив и здрав. Ама, чакай, аз ще дръпна масата, тя не е залепена. Мой да се снимате спокойно. Бажанака ти, кой...
Dost li ti Bašanak? Ferdi Sabrić, 200 euro, da je živ i zdrav. Други бързащи има ли? Няма, добре. Един кючек оркестра, Кабазурна! Кабазурна! Следващи гости. Копченин ады Аллах корусун. Стой ро целито. От Иван Чош 100 евро. Денис Ежелян 100 евро. Венци. И неговата половинка 100 евро, да са живи и здрави. Един кючек за прекрасните гости, за за групата. Mm-hmm.